Топли поздрави на всички приятели от цялата земя в този зимен ден. Да ни топли словото и зимното мълчание. Темата, която имаме да разглеждаме, е продължение на тази от миналата събота, тъй като нашия лектор каза, че ще прескочи древните разбирания по този въпрос, а ние мислим, че трябва да бъде запознато ученичеството с тази тема, тъй като беше табу тя по предния атеистичен режим, пък и сега не се разбира повече, поради атеизма от една страна и втора причина е табуто поставено от църквата, която се помъчи да изтрие в свещените писания всички указания по този въпрос. Преди да започнем обаче темата, трябва да се ориентираме пак, след като знаем, че става въпрос за зимата, по зодиакалния знак, в който навлезнахме миналата събота, за това какво той осигурява на земята и как ученика всъщност може да използва, тъй като Галя каза в предния час, че познанията трябва да бъдат приложени. В картината в дясно е очертан така пътя на ученика, който така се вижда тук като една малка мравчица и той трябва да мине през смъртта, която му осигурява Бина, за да влезе в живота, който също Бина му осигурява, но това е смъртта на личността. Нашето аз, нашите ногти, нашите зъби и така нататък трябва да останат зад гърба ни, за да влезем в пътя, който води към вечната светлина. Водата е символ на живота и затова съм поставил освен тази картина на холандския окултен художник, също и жената, която всъщност тя носи тази вода. Може да се говори много, но може да се намери. Астролозите знаят. Разливащия вода. Това е знака на новата епоха. Като казвам новата епоха, това е едно денонощие от 2160 години, в които водолея се разгръща. Астрологично родените под този знак имат такова мото «Аз зная». Фиксиран въздушен знак, управляван от Уран и Сатурн. Те бяха означени на предната картинка. Там сме окачили по-голяма картина. Управлява глезените, пищялите и кръвоносната система. Ключови думи – интелигентност, изобретателност, алтруизъм, приятелство, коопериране, оригиналност, находчивост, новаторство, реформаторство, общителност, интуиция, упоритост. Това са, според мен, по-главните характеристики. Когато тъмната страна е тогава, когато не
достатъчно напреднали души яхват тези енергии, тогава те са бунтар без кауза, разпилян, безотговорен, а за жените вещици се казва яхнали метлата. Нали, така. Духовното значение е носач на вода, т.е. живот. Водата и любов. Е живот, водата е любов. Скъпоценни камъни, сапфир и опал, метал улово, ден събота, днешния ден, цвят виолетов, също като днешния ден, музикална нота, ла диез. Сега, понеже започваме да изучаваме кабала, буквата на иврит е цади. Тук в дясно съм показал как се пише така и как се означава. Тя е на 28-ми път. Това съм го изразил тук в дървото на живота, където е ето тук между сефирата Есот и сефирата Нецах. Там е този 28-ми път. Основа и победа. Виждате какъв хубав път, нали? Утвърждението на тази зодия, покажи ми приятелите си, да ти кажа какъв си. Приятелството е фактор. Аз привличам полезни приятели и общества, групи. Нека бъдем приятели. Това е значи зодия с подадена ръка. Това е новата епоха. Какво? Да, Таро карта, четвърта карта, императорът, тук е в марсилското Таро, през миналия век, някъде 80-та година, го купих от Марсилия, разпитваха ме там какво Таро искаш, за гадаяние или за фокуси, или за кое аз казах за познание и виждам, че съм улучил така правилно. Сега, ето ги известни водолеи, където виждаме двама американски президенти. Рузвелт горе, долу Ейбрахам Линкълн. Големи учени, които ето го, Дикенс, Дарвин, Едисон, нали, нашите лампи, електричество, гледаме как е спора между тях, дали с постоянен, дали с променлив ток, Моцарт, така и някои други. Като духовните водачи съм избрал изгряването на водолея в рождения ден на Джуди Кришнамурти. Може би не може да видите, но точно тук изгряващия знак, не мога да го намеря, да, ето го, изгряващия знак точно тук е водолей, което го определя и предопределя като интересна личност на новата епоха. Адепт. Адепт, да, който отказа своята личност, дори отказа своите окултни способности, за да не става водачи да се трупат ученици около него, тъй като това пречи на духовната му еволюция. И сега ден 30 съм го заглавил без страх и без тъмнина. Без страх в сърцето
и тъмнина в ума. Не се страхувай от лошите ситуации, защото нищо не трябва да устояваш и да преодоляваш сам и без помощ. В теб вече е вселен непогрешим водач, вечно благият и всеобичащ Божи дух. Той познава пътя и знае съвършеното разрешение на всички твои проблеми. Ако нещо те обърква или те наскърбява, поспри и отпусни напрегнатото тяло. Поеми дълбоко въздух и си припомни, че Бог ти помага при всяка твоя нужда. И ако страхът и смутът продължават, упорствай в молитвата с увереност и обяви спокойно с твърдо убеждение, че Бог те води към крайната победа. Когато не се забравя този последния стих, тогава се измъкваме от тежките ситуации. И така, сега, миналия път показвахме разни водачи духовни, които говореха за прераждане, като по неизвестни за нас причини Сократ изчезна от редицата и затова сега го опускам 470 до 400-та година преди новата ера, преди Христа, древногръцки философ, мислител и общественик, излага учението си устно в Атина. За това учение знаем от книгите на ученика му Платон. Сократ говори, че душите се прераждат. В диалози така той се изразява и от него Платон дава диалози, където се описват неговото учение. Много ученици се събират, много от тях са против, настроени са срещу властта, срещу атинската демокрация, защото тя е всъщност демонокрация. Те, например, се обявяват против изборността на държавните длъжности. Казвал съм в моите лекции, че по принцип избираемостта не е принцип на бялото братство. Защото глупаците са винаги повече, ако в школата за всяко нещо се гласуваше, учителя сигурно нямаше да му дадат думата, защото то е малцинство. Та, трябва да има благословие отгоре, а не с избор отдолу. Та, този критичен дух на учението срещу официалната идеология го прави опасно за атинските управници. Те скалъпяват процес, обвиняват го в развръщаване на младежта, защото много младежки курсове има при него, неуважение към традиционната религия и е осъден на смърт. Виждаме паралела с учението на учителя, с тази разлика, че не можаха физически да го заловят, защото той каза, че сега няма такова голямо дърво, на което могат да обесят учителя, т.е. днешния Христос. Сократ се жени за Ксантипа, 40 години по-млада. Ражда му 3 деца. Като се знае, че той не печели пари, не се грижи за семейството си, няма време, не че е лош, обясни му е нейното недоволство.
Учениците казват, тя е зла и проклета жена. А той е най-умният мъж на Гърция. Как може да се отнасяш тъй с него? Той им говори, тя идва, вика, иска да се махат. Той изчаква да свърши и се продължава беседата. И това много често се случва. И те казват, нищо не разбираш от учението. И тя отговаря, ако бе толкова умен, защо избра точно мене? Нали? И една мисъл, която погрешно се приписва на Сократ, това са нейни думи. Аз зная, че нищо не знае. Но вие глупци и това не знаете. Това е, значи, една грешка, която учениците на всяка школа допускат. Те слушат и мислят вече, че знаят. Но това не е тяхно знание, това са думите на учителя. Докато то не се приложи, те не могат да го твърдят. Затова вие глупци и това не знаете. Не говорете срещу нея, Сократ ги срязва, благодарение на нея станах философ и придобих търпение. Ето защо е избрал тази млада хубавица, 40 години по-млада от него, не само за това, че ще му роди наследници. Ето след толкова светкавици, казва пак той, е нормално да падне и малко дъжд. Нали, тя вика и тя взема легена с мръсната вода, що той продължава и излива, нали, и мисли, че вече той ще стане, ще се откаже. Той казва, редно и малко дъжд да падне. Та, тук е интересно, понеже говорим за прераждане. Роден е в Атина, баща му е скулптор, а майка му е акушерка. И той пуска тази мисъл, от която още не могат да се отърват хората, чрез спорове ще се роди истината. По акушерския начин. А предния час Галя каза, че когато има спор, там истината отстъпва. Това са думите на учителя. Та, диалозите на Платон са по този принцип създадени. Диалектичен метод за търсене на истината, познат е като Сократов метод на оборването. До днес се използва в криминалистиката. Когато разпитват някой, го принуждават, чрез казване на противното, той да се самопризнае. Няма време да живее за себе си, отказва да взема и пари за преподаването си. Ето по какво ние тук приличаме на Сократ и ние до сега толкова години не сме взели левче. Той не успява да докаже невинността си на скалъпения процес, осъдени на смърт, понеже няма провинение преди това, дават му право сам да избере смъртта си и той казва отравяне. Учениците уреждат бягството му в друг полис, друг окръг, дето, нали, да бъде предпазен, но той отказва, обяснява им, че ако направи това, ще обезсмисли целия си живот. На 71 години е тогава и това би значило да се откаже от всичко, от истината, която е говорил, в която е вярвал, нали, и затова той казва, не, аз оставам тук, за да бъдат учениците научени. Душата е безсмъртна, така че само тялото ми могат да вземат. И сега какво казва учителя? Велико Търново, съборна беседа, 14 август 10-та година, 1910-та, Сократ е един мъдрец с христови принципи. Това явства от сегашното му особено
появяване в Толстой. Да, Сократ е сегашният Толстой. Той е живял едно време в Гърция. Толстой е същинското прераждане на Сократ. Виждаме, нали, какво говори учителя. На времето за първи път, като го четохме, така търсихме портрети, образи и видяхме, че поне външно има прилика. Другия посветен, за който говорихме, беше Питагор. И сега тук, пак по основната ни тема, ще цитирам Мария Тодорова, сестра от вътрешния кръг на учителя, 76-та година се замина, Рудолф Штайнер и Всемировият учител. Това е в том първи на Изгревът на Бялото братство. Штайнер е роден на 27 февруари 1861 година, значи сега сме 140 години, нали, от неговото раждане, сел Кралевич в Унгария. Завършва Политехнически институт, а после и философия в Виена. Три периода има неговата дейност. В първия пише литературна критика, теория на философията. Във втория от 1901 година до 1913 е секретар на Теософското общество. Третия период от 13-та година се разделя с Теософското общество и става ръководител на Антропософското общество. Причината за разделение е различното му мнение за образа на този дух, роден под знака на Водолея, Кришнамурти. Той не е съгласен, че той може да бъде световен учител. Тогава се създава антропософско общество. Значи теософско, значи божествена мъдрост, антропософско той създава, защото казва, ние имаме познание за боговете, а пък нямаме познание за човека. Антропософия. Създава школа до Дорнах, до Базел в Швейцария. Целта му е да свържи науката с религията, да докаже, че Бог е една реалност. Преди Балканската война Боян Боев е студент в Мюнхен, където преподава Штайнер. Като чува откъде е, Штайнер казва, от България, това е една велика страна, тя ще играе голяма роля в бъдеще. Това значи, че той има, това показва неговото ясновидство. След тези думи на Штайнер към българските студенти започват да се отнасят с голямо внимание и уважение. Значи, те идват от велика страна. Но защо си дошъл тук? Пита го вече на четири очи и Боев отговаря, искам да стана ваш ученик и да следвам висшите науки. Ти няма защо да ставаш мой ученик, защото великият учител е в България. Върни се там и стани негов ученик. Боян Боев, това е 10-та година, когато говорят, следващата 11-та година се завръща Боян Боев в България, веднага търси учителя и в списъка на учениците в 1911 година вече фигурира неговото име. И той задава, разбира се, въпрос, защото в главата му, все в сърцето му е Штайнер. Запознат ли е учителя с книгите и делото на Рудолф Штайнер? Учителя отговаря, че го познава. Ама къде сте се срещали, питат учениците, нали, заинтригували. Отговорът е, срещали сме се, но не на физическото поле. По друг повод, учителя казва нещо изненадващо.
Рудолф Щайнер не е случайен дух. Той е прероденият Питагор. Защото му казват, учители, вашите теми, които разглеждате в лекциите, и Питагор ги е разглеждал, само че с друг език, друг стил. И той тогава това казва, ами той си припомня древните познания. Носи много знания от миналото, а сега Щайнер има мисия в Европа. Да подготви европейския ум да възприеме новото учение, което идва в света. И Мария казва, аз не съм и писал всичките думи. Ние знаехме, че новото учение е това на учителя, обаче антропософските ученици изобщо не им минаваше това през ума. Какво става по-нататък? 31 декември 22 година той е обявил Световен център на мистериите, източни и западни, и северни и южни. Световен център. И докато той говори на Нова година, той на Коледа го е обявил, на Нова година противниците му изгарят школата. Той говори в лекцията, а в другия край сградата гори, нали, а той не е усетил, чак когато пушека вече навлиза в залата, тогава скачат, бягат. Та, прочетохме това по вестниците, че изгоряла школата, и питахме учителя, какво става, нали, той е виден окултист, как може. Той се усмихна и каза, на времето Питагор допусна жена при себе си и заради нея му изгориха школата, гърците. Но не си научи тогава урока. И ето сега на същия Питагор, днешния Щайнер, също му изгориха школата, и то отново заради жена. Това изказване възбужда духовете на изгрева, почват да търсят коя е тази жена при Питагор, намират там Теано, се казва, неговата ученичка също 40 години, тя е на 20, той е на 60. А Боян Боев знае съпругата на Щайнер, Мария Сивърс, мисля, че е руска еврейка. Владее руски, френски, немски, английски и му е първа помощница. И показват снимки имената на учителя и казват, учителю, какво ще кажете за тези... На Теано не е снимка. На Теано не е снимка. Не е снимка, но е рисувано сега. Да. Тогава фотография не е имало. И учителя отговаря, това не са две жени, а една и съща. Унази при Питагор е природена сега при Щайнер. При кардинални прераждания, защото те казват, ма те винаги ли от тогава до сега заедно? Учителя казва, не. При кардинални прераждания душите вървят заедно, за да разрешат проблема, който не са решили тогава в миналото. И се оказва, че Щайнер и сега не го решава и се тегли последствията. Тогава, след изгарянето, са построили каменна сграда, която не гори. Грандиозна сграда. Ние нямаме такива блокови жилища тук все още. Имах удоволствието да я видя, да видя школата, да влезна, да видя какво се говори там, какво се пее. Щайнер почива на 30 март 25-та година. Виждате, 6 месеца агонизира там, боледува. Пише едно писмо, учителя ми казва да не изнасям великите истини на този свят, който не е готов за тях. Обаче аз сега съм роден, нямам друг начин. Така пише на жена си, имам писмото. И се заминава. Спряне, значи. Веднъж вече учителя е в Марчаево. Боян Боев го пита дали на беседите идват
някои видни окултисти, които са си заминали от този свят. След беседата в Марчаево той му задава този въпрос и той казва: да, Рудолф Штайнер и Сидир идват редовно тук, посещават. Даже днес Штайнер ме пита: учителю, как може с такива обикновени думи на прост човешки език да изразите такива велики истини? И Боеве казва: и вие кому отговорите? Това не е обикновен език, казва учителя. Той е най-точният език на земята. И с него могат да се предават окултните истини. Затова дойдох при българите, най-старият окултен народ на земята. Да, виждаме какво става. И Мария Тодорова продължава. Учителят в беседи ни говори как Питагорес престоял 15 години в Египет, за да получи посвещение, но те казвали: този западняк няма съзнание да му даваме нашите тайни. Открили са му само една тайна – Питагоровата теорема. Сборът от квадрата на двата катета е равен на квадрата на хипотенузата. Нали, 3 на квадрат плюс 4 на квадрат е равно на 5 на квадрат. Но теоремата има друго значение, говори учителя в беседа. Той показва триъгълника като проекция на човешката личност. Единият катет представя чувствата, другият мислите, а хипотенузата е волята. Предния час Галя показва, нали, такива триъгълници. Или волята на квадрат е равна на сбора от чувствата на квадрат плюс мислите на квадрат. За това става въпрос и това е духовният смисъл на Питагоровата теорема, което нашето предно управление атеистично е изтрил. Това е научил Питагор от египетските жреци. Но учителя добавя към това и още едно измерение. Духът на човека на квадрат дава чувствата на квадрат плюс мислите на квадрат плюс волята на квадрат. Да, и става вече друго измерение. Така, Питагор. В тази книга говоря подробности по този въпрос, по школата на Штайнер, по неговия живот и по неговата драма. Намерил съм гравюра на Питагор, горе я показвам, и долу рисунки на Мария Сивърс, съпругата, и на Тиано, както е рисувана по древните книги. Понеже за прераждане говорим, ето Рудолф Штайнер, живот между смърт и ново раждане. Мисля, че има там книги оттатък в библиотеката, в книжарницата. И друга брошурка, която най-напред излезе на времето, 23-та година, реинкарнация и карма. Малка брошурка, докато тази книга е вече стабилна, голяма. С този знак са антропософските книги на Штайнер. Така виждаме, че в школата на учителя се говори, не само се говори, ами и се показва кой е бил. Има беседа дори, не съм имал време да я търся, между хората на изкуството, кой е природен. Така, сега вече можем да гледаме беседата, която нашия лектор ни представя, като тук сме писали, че въпреки измененията в молекулярния състав на тялото, душата остава непроменена,
а по време на смъртта се прехвърля в друго тяло в съответствие с закона на нейната карма. Защото казахме предния път, че има души, които си избират къде и кога да се родят, но тези души трябва да бъдат много свободни, да имат така духовна дейност преди това. Нещо, което миналия път не го показах, защото показвам някои книжки. Заболекар Стоицев издаде на... значи, моето поколение познава Стоицев Заболекар, обаче той е син. А тук е Заболекар Стоицев баща. За прераждането на човешката душа и закона за възвездието. Понеже ученици на учителя започват да говорят публични сказки, след това изкачат църковни професори, които ги заклеймяват, и той пък отговаря кратки пояснения по тези въпроси по повод сказките на писателя Русалиев, Владимир Русалиев, знае го, на Изгрева също живееше, в полза на това, и на професор Дюлгеров, който е противник, адвентски пастор Иванов и евангелския пастир Зябков против горното, и той разглежда тук техния спор, като дава пророк Малахия, аз съм го изпуснал миналия път, 4 глава, 5 и 6 стих, не е ли ясно отказаното му, а той живее 397 година преди Христа. Ето аз ще ви проводя Илия, пророка, преди да дойде денят Господен, великият и страшният. И той ще обърне сърцата на бащите към чедата и сърцата на чедата към бащите. А пророк Илиев живя още 1050 години преди Христа. Това показва, че старозаветниците, юдеи, при тях това е ясно, прераждането не е нещо ново или скандално. И тук сега, казва автора, ще ви разтълкувам само няколко пасажа от Светото писание и ще ви докажа, че самия Исус е знаел за прераждането и го е приемал. Ще кажете, че сте прегледали всички евангелия и че никъде не сте срещнали думата прераждане, както сега пък търсят хората в словото на учителя думата кабала. Но по съдържание, нали, тя може да се намери. Аз ще ви отвърна, че няма нищо чудно в това, че за прераждането не се е споменавало изрично в една епоха, в която всички са вярвали в него. Няма защо да се доказва. Как евангелистите са могли да предположат, че трябва да говорят специално за прераждането, предвиждайки една друга епоха, днешната, в която хората повече няма да вярват в него? В своите писания те са разказвали толкова малко, че не са се разпростирали върху неща, които са представлявали част от традицията. Това не ви звучи убедително ли? Добре, добре, ей сега ще се убедите. И той дава няколко цитата. Да проучим Евангелието, някои от въпросите. Нещо. Ами, техниките нещо се бунтуват, не искат... Чакай, дай да го направя. Не искат да показват прераждането. Да, не искат. Тук. Да. Така. Така.
Един ден Исус пита своите ученици: кого ме казват човеците, че съм? За кого ме мислят човеците? Приписал съм от Библията: мене, синът човечески. И ни отговориха: ами за Йоан Кръстител, други за Илия, някои за Еремия или за един от пророците. А той им рече: а вие за кого ми мислите? Те мълчат, с изключение на Петър. Той отговаря: ти си Христос, син на живия Бог. Тъй, че Христос не е рождено име, той е духовна титла. Тогава Исус отговори и му рече: блажен си ти, Симоне, сине Йонин, защото не плът и кръв ти откриха това, а моят Отец, който е на небеса. Какво означава този въпрос? Пита брат Михаил. Виждали ли сте хора, които да питат кой казват, че съм? Те знаят кои са те и не се питат какво казват другите за тях. За да се задава подобен въпрос, човек трябва да вярва в прераждането. Аз кой съм, нали? И вижте какво отговарят учениците му. Едни, че си Йоан, записал съм го. Как можем да кажем, че някой е този или онзи човек, който е отдавна вече мъртъв, ако не подразбираме идеята за прераждането? Друг път Исус и учениците му срещнали един сляпороден и учениците му го питат: рави, кой е съгрешил, той ли или родителите му, та се е родил сляп? Иисус отговори: нито той е съгрешил, нито родителите му, но това биде, за да се явят делата Божии върху му. Тоест, той да го излекува, както тук показвам, на картинката, и то публично, пред другите там фарисеи и другите ученици, след което казва Библията, че започва едно следствие, ходят да го разпитват дали наистина е бил сляп, и той щастливия казва: ми бях сляп, нищо не знае, не съм виждал. Че разпитват и родителите му, наистина ли той се е родил сляп и така. Та, това е случая. И тук също би ли задавал човек такива абсурдни въпроси, ако не вярва в прераждането? Кога, впрочем, този човек би могъл да съгреши в утробата на майка си? В коя кръчма или нощен клуб е ходил? Какъв нечестен бизнес е въртял? Кого е убил? Или това е глупав въпрос, или с него се подразбира вярата в предишен живот? Ще кажете: да, но учениците на Исус не са били образовани. За тях се казва, че са били рибари и затова е възможно да са задавали до някъде странни въпроси. Галя ходи по неговите стъпки и се оказва, че нито те са били бедни, нито са били прости, нито са ходили така на прости места, а са ходили, как Галя, в замъци, при аристокрации, говорили са публично, но това не е важно. Ако случая беше такъв, Исус щеше да им обърне внимание да се вземат бележка, дали, че така трябва да мислят, а пък те го приемат за нормално. В Евангелието се вижда, че в някои случаи той не се колебае да мъмри учениците си. Тук обаче не ги порицава, просто им отговаря: нито той е съгрешил, нито родителите му и така. Това също е един важен момент. Ако учениците са питали
Дали родителите са съгрешили, та сина им се е родил сляп, това е защото са учили от еврейските закони, че всяка аномалия, всеки недък, всяко нещастие се дължат на някакво натрупване на законите от миналото. Човек обаче може да плаща заради друг и следователно, когато видим някой изпаднал в беда, не можем да знаем своята ли карма изкупува или се жертва заради някой друг. Това е било вярване, общоприето сред евреите. Всяко зло, което би могло да ни сполети, е резултат от някакво нарушение на законите. Следователно, учениците задават този въпрос, защото знаят, че не може да се роди сляп човек без причина. Или просто защото на Бог му е било угодно да го създаде сляп, както си въобразяват християните. Когато ме скимнял на Бог, така правил. Затова Исус отговорил, нито той е съгрешил, нито родителите му, а за да се докаже делата Божии на него. Т.е. за да може, докато минавам оттам, да го изцеля и хората да повярват в мене. Това е целта на Исус. И после им обяснил, вас са ви учили, че на хората се пращат страдания по две причини. Или са извършили грехове и са били наказвани за това, или без те да са съгрешили, поемат кармата на други. Те се жертват, за да еволюират. Ала има и трета категория – същества, които са завършили своята еволюция, които са свободни и които нищо не ги задължава да слизат отново на земята. Това обикновено са учителите. Често обаче те слизат, защото са приели да понесат върху себе си някаква болест, страдание или недък, или дори да бъдат измъчвани и изтезавани с цел да помогнат на хората. Е, добре, този сляпороден принадлежи към третата категория. Нито той, нито родителите му са съгрешили. Той е слязал на земята с този недък, за да го изцеля и целият свят да повярва в мене. Така този човек е спасил много хора. Това е обяснението. И ако все още не съм успял да ви убедя, ето още аргументи. Един ден Исус научава, че Йоан Кръстител току-що бил хвърлен в затвора, защо е хвърлен в затвора? Защото той е обвинил публично Ирод Антипа, когато минава с каляска там сред народа, той го обвинява, сочи го с пръст и казва, че той прелюбодейства с Иродиада, която е жената на брат му Филип. Тогава, понеже той си казва, че знае законите, говори за законите, че трябва да се спазват, а всъщност той ги нарушава. И тогава Ирод го хвърля в затвора. Когато чу Исус, че Йоан е предаден на властта, това го казва Матей в глава 4, 12 стих, оттегли се в Галилея. Оттегля се, значи да не се меси, защото той може да го спаси. След 2 години Йоан Кръстител е обезглавен по заповед на Ирод, подучен от Иродиада. Значи, тук отляво той е хвърлен в затвора, окован в вериги. Цели 2 години Ирод не знае какво да прави с него, даже се допитва по някои въпроси,
политически, както сега казваме, какво ще му каже, защото го знае, че е сновидец, светец. Обаче и Родиада се чуди как да го ликвидира, понеже той говори срещу нея. Дори отива в килията му, иска любовна връзка да прави с него, че така да го накара да мъкне, а той я изгонва. И на рождения ден на Ирод, след 2 години, голямо пиршество правят и дъщеря му танцува много хубави танци и той казва, каквото поискаш, ще ти дам. Ирод ти казва. И тя бяга при майка си и пита, какво да поискам от татко. И тя казва, веднага поискай главата на Йоан Кръстител. И тук в картината, нали, отиват му, вземат главата. Така загива великият Йоан Кръстител. И после идва преображението. Преображението е още там предното място, където са били, в Кесария Филипи. Исус е казал, истина ви казвам, някои от вас ще ме видят в моето царство. Седмица по-късно той взема Петър, Йоан и Яков на планина, моли се и се преобразява пред тях. Лицето му светва като слънцето, а дрехите му блестят като светлина. Припадат там учениците. Около него се явяват 2 фигури. Те разпознават Моисей отляво и Илия пророка отдясно. И го питат учениците, защо казва, че Илия пръв трябва да идва. И тогава той отговаря, Исус, Илия вече дойде, но не го познаха и сториха с него както си щяха. Тогава учениците разбраха, че той им говори за Йоан Кръстител. Тоест Йоан Кръстител е прераждане на Илия, това го пише Матей 17 глава на няколко места. И така вече е ясно, че Йоан Кръстител е превъплъщение на Илия. Впрочем, Евангелието разказва също и че когато Захарий е бащата на Йоан Кръстител, той е бил свещеник, възрастен, 3-та година преди новата ера, подготвя храма на Ехова за служба в Ерусалим, когато внезапно отдясно там на олтара се явява архангел Гавриил и му казва, защото той се изплашва, пада, нали, долу на земята и той му казва, не бой се, Захария, защото молитвите ти са чути и жена ти Елисавета ще ти роди син и ще го наречеш Йоан. А и двамата са възрастни, и Захария, и жена му. Ще бъде велик пред Йехова, вино няма да пие и ще се изпълни със Светия Дух още от майчената утроба. Ще върви пред лицето на Бога в духа и силата на Илия и ще приготви народа за Йехова, за идването. Да, така, Лука, 1 глава, изреждат се тук няколко стиха, тези, които ги виждаме. Айде да видим сега какъв е бил пророка Илия и да потърсим какво е направил, че да бъде обезглавен по-късно, когато се преражда като Йоан Кръстител. Откъде на къде такъв свят човек ще му вземат главата. Това е една цяла история, много интересна. Илия е живял по времето на цар Ахав. Ахав се оженил за Йезавел. Тя е една, не съм е дал тук така много
намахана жена, която е била дъщеря на царя на Сидон, а те са били поклонници на Ваал, такова божество. И тогава този пророк Илия се явил пред цар Ахав, за да го упрекне, че е изневерил на Бога на Израил и му казал, значи, или се откажеш от Ваал, или ще ти се случат така, нещастие. Няма да бъде през тези години ни роса, ни дъжд, освен чрез моето слово. Тоест, ако Илия каже, тъй като той го наказва. След това, по заповед на Бога, той отишъл да се скрие в планините, за да не бъде открит от царя да го накаже. След 3 години сушата докарва голямо опустошаване на цялата страна, хората гладували и Бог изпратил Илия да се яви отново пред Ахав. Още щом го видял, царя властно го упрекнал, че той е причинил тази суша. Не, казва пророка, ти си причината за това, защото си оставил вечния Бог, та да се кланяш на Бог Ваал. Сега ще видим кой е истинският Бог. Заповядай да съберат всички пророци на Ваал на планината Кармил. Те били събрани и Илия рекал, сега нека доведат 2 млади вола, ние ще направим 2 жертвоприношения, един за Ваал и един за вечния Бог. Пророците ще възпяват Ваал, а аз ще призова вечния Бог, който отговори на огъня, ще бъде отговори чрез огъня, нали? Те дават се едно колет, ги слагат ги там и трябва огън да се пикат. Където се запали огън, значи той е истинския Бог. Пророците започнали от сутринта, чак до пладне, викали Ваал, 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 отговори ни. Нямал никакъв отговор и Илия им се подигравал. Викайте с голям глас, защото той е Бог. Той е Бог. Или мисли за нещо, или е много зает, или пътува, а може пък и да е заспал. Подиграва им се. Пророците започнали да викат по-силно и дори, понеже практикували и магия, се направили рани с ножове по телата, така че се надявали от потеклата кръв да привлече ларви и елементали, които да направят да падне огън върху техния алтар. Но нищо не се получило. Тогава Илия казал, сега, достатъчно е да бъдат донесени 12 камъка. И с тези камъни направил алтар, около който бил изкопан ров. Върху камъните поставил дърва, върху тях насечения на късове вол. После наредил да полеят всичко това с вода, като напълнят и рова с вода. След като всичко било готово, Илия призвал Господа, Боже Авраамов и Яков и Израилев, нека бъде известно днес, че ти си Бог в Израил, а аз, раба твой, според твоето слово ще направя всички тези дела. И огъня паднал от небето с такава мощ, че погълнал всичко, не останали ни дърва, ни камъни, ни жертвено животно, нито вода. Всичко изгоряло. Събралия се народ, ужасен, признал, че Богът на Илия е истинския Бог. В този момент Илия, несъмнено, доста се е възгордял от победата си, това е вече негативна черта, и заповядал да отведат 450 пророци на Ваал при един поток и там да ги изколят. Това е неговото престъпление, гордостта му, какво е направила.
Ето защо е трябвало да се очаква, че заради всичко това и неговото гърло на свой ред щяло да бъде прирязано. Кармата. Защото има закон, който Исус оповестил в Гециманската градина. А да, тук е показано всъщност с каква мощ пророка е свалил огън от небето. Гециманската градина е станал предател, предателство и арест. Юда води голяма тълпа в Гециманската градина, за да предаде Исус. Подкупени, дали само 30 сребърника. И когато войниците почват да възват Исус, Петър скача, вади меч и замахва срещу роба на първосвещеника. Не му е лучил главата, що той се дръпнал настрани, но му е отрязал ухото. Дясното ухо. Тогава Исус е казал достатъчно, докоснало е ухото, изцелил е раната и тогава дава този важен урок. Върни меча на мястото му, защото всички, които вадят меч, от меч ще загинат. Или мислиш, че не мога да помоля отца си да ми прати повече от 12 легиона ангели? Това може да се види в Матей 26-та, на края на 26-та глава. Така. Обаче казва тук автора, в рамките на един живот човек не винаги може да се увери сам в истинността на тези думи, че като вади нож, ще загине от нож. А как точно е умрял самия Илия? Не само, че не е бил убит, но му е била изпратена огнена колесница, която е трябвало... Да, тук се показва тази картина. Огнена колесница, с която е трябвало да бъде отведен на небето. Тази огнена колесница се намира в книгата на голяма книга на Михаил Иванов. Това е Илия, е вдигнат с такава колесница горе на небето. В Охрид. Да, в катедралата в Македония. Охрид. Така. Та, в момента не, обаче е получил наказанието си за греха, когато се върнал на земята в личността на Йоан Кръстител. Ето защо не виждаме веднага закона на кармата. Исус знаел кой е той и каква съдба го очаква, и затова, въпреки че казал за него великолепните думи и най-хубавите думи, които са казани за някого от Христос, са, говори на народа за Йоан: какво излязохте да видите в пустинята? Тръстика ли от вятър разлюляна? Човек ли в меки дрехи облечен? Които носят меки дрехи са в дворци царски. Вие защо излязохте? Пророк ли да видите? Да, казвам ви, и повече от пророк. Това е онзи, за когото е писано: ето, изпращам вестителя си пред твоето лице, който ще устрои пътя пред тебе. Тези думи се чуват от облака в момента, в който Йоан Кръстител освещава Исус в реката Йордан. И тогава той завършва: истина, истина ви казва, между родените от жени не се е издигнал по-голям от Йоан Кръстител. Матей 11 глава. Исус нищо не е направил, за да го спаси. Затова, защото това е зряла карма, която трябва да се плати. И нищо не е трябвало да прави, защото справедливостта била длъжна да следва своя ход.
Сега разбираме защо Исус е напуснал страната, когато било оповестено за лавенето на Йоан Кръстител. Не му е било позволено да го спаси. Законът си е закон. Но да продължим по-нататък. Сега ще ви покажа, че без прераждането вече нищо няма смисъл нито в религията, нито дори в битието. Идете, намерете свещеници или пастири и ги питайте. Обяснете ми, защо един човек е богат, красив, умен, силен, защо успява във всичко, което предприеми, а друг е болен, грозен, беден, нещастен и глупав. Те ще ви отвърнат, че такава е Божията воля. И тук се казва, цитира се нещо, тази книга пак на Омрам, където глава 4 казва да търсим вътре в себе си отговорите на Бога. Вътре в себе си, към неизменните извори на радостта. Мисля, 242 книга. Може да се случи някой от тях да ви говорят за предопределението, за Божията милост, но това няма да ви обясни нищо повече. Във всеки случай това е Божията воля. И тъй, нека анализираме този отговор, защото Бог ни е дал малко мозък. Не бива да го оставяме да хваща ръжда. Кара ги да мислят. Следователно, Господ си има своите капризи и прави онова, което му харесва. На един дава всичко, на друг нищо. Добре, разбирам. Той е Бог, това си е Негова воля. Прекрасно, прекланям се пред нея. Но в такъв случай намирам за непонятно защо след това той е недоволен, гневен, наскърбен, когато онези, на които не е дал нищо добро, допускат грешки, вършат грехове, стават лоши, неверници и престъпници. При положение, че Бог е дал на хората този манталитет, този недостиг на разумност, на сърдечност, защо ги наказва? Той, който има всичката власт и могъщество, не можеше ли да ги направи добри, честни, разумни, мъдри, благочестиви, прекрасни? Не само, че вината е негова, ако те вършат престъпления, но той ги наказва за тези престъпления. Ето тук нещо вече не е наред. Той има всичката власт и могъщество, може да прави каквото си поиска, това е ясно, не можем да го упрекваме за това, но защо тогава не е по-последователен, по-логичен и по-справедлив? Поне би трябвало да остави хората на мира, но не, той ги хвърля в ада за цялата вечност. И тук отново намирам, че нещо не е наред, казвам. Колко време са вършили грехове тези хора? 30-40 години. Добре тогава, нека останат в ада 40 години, не повече. Не и цялата вечност. Наистина, това повече не го приемам. Не съм съгласен. Поразсъждавайте малко. Хората обаче не се осмеляват да разсъждават. Толкова е помрачено съзнанието им от онова, на което са ги учили. Значи, да се разсъждава, това е нареждане на учителя на своите ученици. И сега, например, дадене нареждане, кога да бъде житния режим, защо трябва да се разсъждава? Това днешния ден, нали? Изглежда, че е престъпление да се разсъждава. А тогава за какво служи разумът? Ако Бог ни го е дал, какво да правим с него? Докато ако човек приеме, че има прераждане, ако го изучи и разбере, тогава всичко се променя.
Бог наистина е господарят на Вселената. Най-великият, най-благородният, най-справедливият. И ние разбираме, че ако сме бедни, глупави, нещастни, това е по наша вина, защото не сме знаели как да оползотворяваме всичко, което Той ни е дал първоначално. Ние сме поискали да правим скъпоструващи експерименти, а Той Господ, понеже е великодушен и снисходителен, ни е оставил да ги правим, казвайки: е, добре, те ще страдат, ще си чупят главите, но това няма значение, защото аз ще продължавам да им давам от моите богатства и моята любов. Имат толкова много прераждания пред себе си, така че Той ни оставя свободен. И сега всичко, което ни лошо, което ни се случва, е наша грешка. По тази тема се цитира голямата книга от големите томове на Михаил, том първи ли е това? Том трети. Издателство Просвета, разбира се, така го е кръстил, където се казва тук седма глава да се види, Притчата за мъдрите и петте неразумни девици. За петте мъдри и петте неразумни девици. Притча. Да. Защо църквата е прехвърлила цялата отговорност за съдбата ни върху Господа? Ще кажете, но не, тя не е направила това. Просто е премахнала вярата в прераждането. В действителност, след като поразмишляваме малко, пак ще стигнем до същото. До четвърти век християните са вярвали в прераждането. Четвърти век. Тук вадим една друга фигура, император Константин. От 313 до 337 година е неговото управление. Затова тези години съм ги писал. Той е жрец на Митра. Но по съвет на майка си Елена, която е, мисля, ромейка, той ще има успех като император, ако въведе християнството като властваща религия. Тогава той спира гоненията на християните, много жестоко са ги наказвали, и наредил да им се строят църкви. Прави първи Вселенски събор в Никея, 325 година. И на този събор, тук има картина, той си е сложен на един трон, точно по средата. Той е председател на този събор, а не е християнин, но е и спонсор. Плаща да се съберат там. Това е стенопис от Захари Изограф в Великата лавра на Света гора. Фото нашия приятел Чилингиров, 1982 година. Та, слушал ги да се карат, понеже той вече отпуска пари на християните и започват спорове и караници. Къде и за какво? Слушал ги какъв е Христос, син ли е на Бога, равен ли е на Бога, какво е, а той е жрец на Митра. Той нищо не знае по тези въпроси. И тогава нарежда, казва: аз сега ще ви кажа как стоят работите и който не е съгласен, ще ви спра субсидиите. Нагодил празниците да съвпадат с езическите. Затова учим, че Христос е роден на 24 декември, а тогава е празника на Митра, рождението на Митра и Великден, всичко е разместено така, че да бъдат еднакви с
празниците на езичниците. Той е император. Той не иска евреите да празнуват сабато в събота, а другите да празнуват в неделя. Това му прави объркване на управлението. Да се каже кой ден е, кой ден е за празнуване. И сега те почват да протестират, и християните, и езичниците. Той казва на християните: ама, що не се радвате? Те един ден, след като празниците са им същите, те ще станат християни. А на езичниците казват: радвайте се, че и християните ще празнуват. И така ги, нали, успокоява. Обаче не са истина тези дни, които е нагодил. На всичко отгоре, в 331 година плаща на редактори да се пренапише цялата Библия, като се изхвърлят от нея три неща. Забраните да се пие вино, вегетарианството и прераждането. Три неща. Ми как ще правим празнувани оргии, ако не пием и ако не едем месо, не колим животни? Причината, казва той, е да не се смущава съществуващата вече вяра, т.е. култа към Митра. Дал е на редактор, плаща на редакторите и фатален срок, ако не го изпълнят, много страшни заплахи, те са бързали и по тази причина са изпуснали тези моменти, които тук ги цитираме. До тогава евреите, египтяните, индусите, тибетците, така, църковните отци несъмнено сега са си казали, че тези вярвания протакат много нещата, хората по-добре да се оправят в един живот. От друга страна, църквата малко по малко изобретила такива ужасни неща да плаши хората, че през средновековието те вече вярвали само в дявола, вярвали в ада, да не ги нарочат, нали? Това са полицейските управления, деспотичните. Следователно, църквата е премахнала вярата в прераждането, като счита, че по този начин по-бързо ще се усъвършенстват, т.е. ще станат послушни. Те обаче не само, че не са станали по-добри, а напротив, по-лоши и невежи на всичкото отгоре. Ето защо хората трябва да си възвръщат тази вяра, иначе нищо не е на мястото си. Животът е безсмислен, а Господ е едно чудовище и така нататък. Така излиза. Въпросът за прераждането е проучен много сериозно, но аз няма да се простирам върху него. Има достатъчно книги, разглеждащи тази тема. Показвам аз всеки път такива книги. Стига само да не са за начина, по който тибетските лами избират своя Далай Лама. Той не е съгласен с това, че те се събират свещениците, заминал си е ламата, те трябва да отидат да открият къде се е природил и да познаят, нали, по-малкото момченци, говорих миналия път. Ще ви разкажа само един необикновен случай от България. Един ден в Софийското братство дошли родителите на едно дете, силно разстроени от това, че той им говорил неразбираеми неща. Те казали следното: един ден заведохме детето на разходка на едно място, което никога по-рано не бе виждал, а той извика: о, аз познавам това място, вече съм идвал тук. Описал околностите и описанието беше вярно, макар че никога не беше стъпвал там. Но родителите знаели, че първото им дете е ходило на това място. Не си ли спомните? Когато ходих на училище, се криех ето тука и ей там се удавих в реката. Ето един спомен, малкото дете. И наистина точно там се било удавило първото им дете. Но второто не знаело нищо за това. Никой никого
не му го бил казал. Следователно, то било всъщност първото им дете, което е дошло да се природи отново в същото семейство. Голяма рядкост е едно и също дете да се природи два пъти в едно и също семейство, но може да се случи. Аз съм ви говорил за батите Мелко, как се е природило детето, пак в същото семейство. До седмата година можем да разпитваме децата, те си спомнят много неща, защото аурата старата стои там и спомените са в нея. Ала има майки, които наместо да слушат какво говорят децата им, те ги шляпат с думите. Говориш глупости, млъкни. Всички имаме такива спомени. И така един, втори, трети път и след време децата ни не смеят вече да разказват и те избледняват спомените и се заминават. Вече съм ви разкривал, че макар думата прираждане да не се споменава в Евангелията, някои страници ясно сочат, че вярата в прираждането е била част от традицията. Затова мога да ви дам и друг пример. В един пасаж Иисус казва, това е разговора на планината, бъдете съвършени и вие, както е съвършен Отец ваш, който е на небеса. Какво мислите за това изречение? Или Исус говори без да мисли, искайки от толкова несъвършенни хора за няколко години да постигнат съвършенство на Небесния Отец? Или пък въобще не си дава сметка за величието на Небесния Отец и си въобразява, че е лесно да станем като Него? И в двата случая това не говори в полза на Исус. В действителност в това изречение също се има предвид прираждане. Исус не е считал, че хората са способни да станат съвършени в едно единствено съществуване, но той е знаел, че благодарение на жаждата за съвършенство и на работата за негово постигане, след прираждане и прираждане, човек най-накрая ще постигне целта. Най-накрая, когато Исус го няма през това време и той за това трябва да им постави този стремеж. А Моисей, какво е написал той в началото на Битие, описвайки сътворението на човек? И рече Бог, да направим човека по образу нашему и по подобие нашему, и да владее над морските риби, и над небесните птици, и над скотовите. И създаде Бог човека по образу своему, по Божие, по Божия образ създаде го. И къде е останало подобието? Бог несъмненно е имал намерение да създаде човека по свой образ и подобие, съвършен като него, но не го е направил, значи второто не е направил. Той го е създал само по образ, със същите дарби и способности, но без да му даде пълнотата на тези дарби, т.е. подобието. Ами тук трябва да кажа, че понеже при учителя отново се повтарят библейските събития, това е ден шести, който виждаме, човека по образ, мъжки и женски пол ги сътвори. Галя говори достатъчно, има мелодия. Субтитры сделал DimaTorzok.
Това, което се чете, това се и пее. Искам само да кажа, понеже е дълго 5 минути и половина, пък нашето време свършва. За всеки от деня в битието има в братството мелодии, които се изпълняват обикновено на 24 май на Мадара. Там ден по ден се изпълнява тези мелодии. Да. Погледнете желъда. Той е създаден по образ на своя баща. Дъба. Галя преди показа желъди на бука, а тук са на дъба. Тоест притежава същия потенциал, но не изглежда като него. Все още не е като дъба. Желъда ще стане като дъба, само когато бъде посъден. Човекът е създаден по образ на Бога, т.е. той притежава мъдрост, любов, сила, но в толкова миниатюрна степен в сравнение с мъдростта, любовта и могъществото на Създателя, това е първичният триъгълник, божествения, ала един ден, когато се развие с течение на времето, той ще стане и подобен на него, ще притежава неговите добродетели и тяхната пълнота. Така че, както виждате, именно това развитие, прехода от образа към подобието, подразбира прераждането. Бог е казал да направим човека по наш образ, по наше подобие, но не го е направил до край. И Бог създаде човека по свой образ, по Божия образ създаде го. В оригиналния текст е Елохим. Галя говори за това, че учител още 12-та година има беседа Елохим, а в посланието на българите завършва аз съм Елохим, ангел на завета Господен. Женски род Бог, множествено число, това е в Сефирата Бина, за която говори Галя. Именно в отсъствието на думата подобен и повторенията на думата образ, Моисей е скрил идеята за прераждане. Хората обаче не знаят как да четат книгите и още по-малко от великата книга на живата природа, където също е написано за прераждането. Да вземем образа на дървото, дървото на живота. Само кабалистите наистина са разбрали образа на дървото, който са превърнали в символ на Вселената. За всички същества е дадено определено място в някои от частите на дървото. Било като корени, значи обратно е обърнато. Ние сме обратно обърнати физическия свят на духовния. И затова, когато един индийски учител идваше тук 71-ва година, Дев Мурти, казваше ви, вашия живот е като сирша задата, главата ви е надолу. Та, корена е горе в божествения свят, след това в другия свят, в брия на творението е стаблото, в Ецира там са клоните в астралния свят и плодовете са долу в света Асия, нивото на създаването, и затова той казва единствено кабалистите са разбрали, като са дали на всички точно мястото, къде е. Според тяхната всеобхватна наука, кабала, всички съществувания,
Всички дейности, всички сфери имат своето място в дървото на живота. През различните периоди на годината листата, цветовете, плодовете падат от дървото. Те се разлагат, стават натор, който се всмуква от корените, хумус го наричаме, нали така. Същото е и с хората. Когато човек умре, той бива отново абсорбиран от корените на космичното дърво, но скоро се появява отново по друга форма, като клон, цвят, листо, според, нали, службата му. Нищо не се губи. Съществата отново и отново безпирно изчезват и се появяват на това величествено дърво, което е дървото на живота. Както виждате, прераждането е написано навсякъде. И къде още? В природното явление изпарение на водата. Става въпрос тук за кръговрата на водата. Водата от океана се изпарява. Тук се вижда. С стрелкички се вижда. Добре, хубаво. Изпарява се водата, издига се във въздуха, после там облак се прави, отново слиза някъде по-далече под формата на сняг, както сега, или дъжд, и се връща пак в океана. Капката вода не изчезва. Тя извършва цяло пътешествие, за да изследва света. Издига се към небето, пада върху планините, спуска се към долините и се просмуква в подземните пластове, където се оцветява понякога в жълто, или в червено, или в зелено. Водата, която се издига и се спуска, това е още един феномен, в който е вписан законът на прераждането, също както капката вода, всеки дух пътува, за да се усъвършенства и да се учи. Съгласно откритията миналия век, капката вода, водата изобщо като цяло има памет. Памет за всичко, което става около нея. А това значи, че при този кръговрат, тези същества горе творящите, които наблюдават или се намесват на живота на Земята, преценяват по своите телевизионни екрани, нали, тази вода докладва, тя е като агент, до какво ниво е стигнало съзнанието на човека и според това дали и как да му помагаме. Тук е цитиран пак един труд «Откровение на огъня и водата», където в 11 глава виждаме кръговратът на водата, прераждането, любов и мъдрост, т.е. той говори по-подробно за същите тези неща, които тук ги споменава. Така нашия учител, каза Галя, споменава едно изречение, а който има уши да слуша и познание, разбира за какво става въпрос. Но Михаил е извадил, значи, подадените теми отделно да се изучават. Искате ли още един аргумент? Добре. Вечер, преди да си лягате, се събличите. Една по една свалите дрехите, сакото, ризата, бельото. Вечерното приготвяне на сън символизира смъртта. Всички тези дрехи, които свалите, представят различните тела, от които едно след друго трябва да се освободите. Алекс Грей ни е дал, нали, една картина как човек
се освобождава на сън или, или след смъртта. Затова се казва, че съня е малката смърт. И сребърната нишка е тази, която държи душата и тялото, докато се скъса. Всички тези дрехи, сваляте си ги така. След известно време, една-две седмици се сваля етерното. Затова се чества заминаването на човека, най-напред физическото погребение, после се казва след колко дни се пак, нали, споменава жито и така нататък. Астралното. Е нужно повече време, защото на астрален план се натрупват страсти, ламтежи, всички писани чувства, всички ниши чувства. Това е то азът. Аз го показвах това нещо. Тук цикъла на човека е показан. В дясно долу ще видите 7 години, 14 години, 21, 28. Фиксирано е, понеже седморката дава различни тела, изграждането им. Как минават после? През етера, после през първото небе, чистилище, както се нарича в църквите, където той усеща болката, вградена в душата, вярно чувство, страданието пречиства душата. Колкото повече страдания сме правили, трябва да си ги изживеем. После се минава на второто небе, на третото небе. Това е от космогонията на Розенкройцерите, където се обяснява в един жизнен цикъл от едно раждане до следващо раждане, какъв път се описва и какво става не само в физическото ниво, което е тук долу, ами и в другите полета по-нагоре. След като се освободите от менталното си тяло, умственото, и оттам започва рая, първо, второ, трето небе. Традицията разказва за седем небеса. Едва след като напълно сме се съблекли, влизаме вече съвсем голи в сферата на седмото небе. Седмото небе, небесният триъгълник, вече в Бина, означава напълно пречистене, както каза Галя, в Бина се влиза, без привързаности, които да ни спъват. Зато и при заминаване е вредно, се казва в окултизма, да плачат хората, да се вайкат, защото това спира душата, тегли я надолу, защото те предават вълната на страданието, на мъка и горе, и той не може да се отдели, не може да се отреже така въжето на привързаността. А утрото, това е завръщане на човека на земята, раждането на детето. То взема отново дрехите си, бельото, ризите и така нататък. Когато идва на земята, то облича първо фините си тела, атмично, будично, причинно. Отгоре надолу, значи гледайте. Атмично, будично, причинно. Това е към висшата природа, към индивидуалността. Индивидуалността, докато долу е нишата природа. Ментално тяло, астрално тяло, физично тяло. Значи постепенно слизаме през тези нива. Там в Бонфен има една огромна картина, където цветно е дадено всичко, но някой трябва да я приведе. А тук съвсем схематично е показано, че индивидуалността има най-горе висша воля, висши чувства, висш разум,
А долу има интелект, чувства и воля. Това е триъгълника долу на личността. Най-накрая физическото тяло. Както виждате, човек всяка вечер се съблича и всяка сутрин се облича отново. Той прави това години наред, но никога не се спира, за да се замисли върху тези действия, да види, че те съответстват на процесите на въплатяване и освобождаване от плътта, на раждането и смъртта. Тук така, след като даваме се Бхагавад Гита, тук е една западна картинка, как на вратата на смъртта се влиза душата и как излиза, значи прегърбения старец, и как излиза детенцето вече с нова плът, с нова дрешка, която ще расте. Ако човек знае как да тълкува всички тези ежедневни действия, жестове и постъпки, тези процеси, различни поведения, механизми на хранене, дишане и така нататък, той би направил велики открития, защото всички тайни на Вселената са там, отразени в нашите жестове и думи, езика на жестовете, на тялото, във всички действия и постъпки на нашия живот. За да можем да ги разшифроваме обаче, трябва да сме учили в школа за посвещение. И това се учи във всички тези окултни, физиономията, движенията на ръцете, пръстите, очите, носа и така нататък. За да повярват в прераждането, някои хора чакат църквата да се произнесе официално. Но кога ще го направи тя? Често съм имал възможност да говоря с представители на духовенството и съм видял, че много от тях вярват в прераждането, но не смеят да го кажат от страх да не си докарат неприятности. Познавам такива свещеници, които слагат пръст на устните, молят се, аз си пазя службата. Във всеки случай аз ви казвам следното. Ако не приемете прераждането, никога няма да имате каквото и да е просветление за своето положение, за събитията в живота си, защо винаги бивате преследвани, малтретирани или защо винаги ви помагат и подкрепят, нито за това как можете да работите на някой, за някой следващ живот. Сега се работи за следващия, а сегашния ни е според миналото какво сме направили. А когато човек не знае истината, докъде може да стигне? И затова той бие камбаната от Швейцария, Виделината, се казва неговия център, 11 декември 66 година. Виждате, той слага българските имена, които учителя ги дава. Тук, понеже Виделината е раждането на светлината. Тя е духовното понятие виделина. Ами това е за сега. Следващия път ще продължим и с други части на същата тема. Благодаря ви за вниманието. Ще има колко? Половин час. Половин час, горе-долу, почивка.